от резултата, но от играта останахте ли доволен? Не, от двете не съм доволен. Най-хубавото е, че матчът е контролен и 10 дни преди първия матч и ще има време да си направим съответните изводи и да изглеждаме съвсем различно след 10 дни. Сигурно и ние имаме вина в треньорите, но днес това, което споделихме след матча помежду си, не сме доволни от днешния матч. Почти нямаше никаква полза, тъй като играхме неорганизирано, най-вече неорганизирано. Нямахме острота, нямаше така желание като че ли от нашите състезатели. Може би умората си казва, но това не е никакво оправдание. Ние сме длъжници и за 10 дни имаме време да поправяме това, което сбърках. Ще ви стигне ли времето от 10 дни до началото на първенството? Трябва да ни стигне, тъй като никой няма да ни прости. Вече 20 няколко дни се готвиме и първия матч трябва да бъдем готови. Знаеме, че ще ни бъде трудно, но днес имаме и нови две попълнения, от утре ще ги видим. Ако покажат добри неща, ще разчитаме и на тях. Това ли са футболистите, с които ще започва сезона или продължавате да търсите? Това са за сега двама французи днес. Пристигнаха вратари, центърна апарател и ще имаме време да ги тестваме през тези 10 дни. Дано да покажат добри неща, за да може да помогнат на отбор. Имате ли уверението, че някои от най-добрите футболисти ще останат през следващия сезон? Визирам Мартин Камбуров. Не всичките, аз не знам защо се говори постоянно, че този няма, онзи. Всички са тук и вие ги видяхте, тренираме нормално. Това, че днес играхме слабо, не значи, че някой от тях ще се откаже. Напротив, това само може да ни мобилизира и да се стегнем през тези 10 дни и да покажем истинското си лице, защото наистина това не е лицето на Локомотив. Ние имаме промени, но в защита, иначе в средата на терена, в атака нямаме никакви промени от миналата година. Успокоиха ли се вече нещата в Локомотив, след като вече и футболистите получиха заповеди? Няма проблеми. Няма никакви проблеми. Това, че малко забавяне е имало, кой отбор го няма това? 2-3 отбора го няма. Те момчетата го разбират това нещо. Но сега е трудно да се говори с такава слаба игра. Повече сигурно и доста глупости ще кажа, за това предпочитам. Все пак доста футболисти ви напуснаха, а вие останахте ли разочаровани от тяхното решение? Напуснаха ни 3 човека. Това е нормално. Аз мисля, че и в Барселона напуснаха 2-3. Но важното е, че тези, които взехме, трябва по-бързо да стават.